Здравейте хора, аз съм мистър Симуджо и днешното видео ще бъде да реагираме на Момчил Маринов. Много реагиране става, за което съжалявам, но обичам това, което аз искам, което ме кефи. Иначе ще снимаме на Among Us някой ден, снимаме на CS и така, приятно гледане. Питам да намеря диаманти и давам. после да излезем на повърхността и да построим къща, в която да... Омага, човек, къща! живеем. Не е с цел ако сте се абонирали, да не сте вече абонат на Момчил, той все пак се труди. Ако не се абонирате за Момчил, ще ви взема чорапите. Да, защото той се труди супер многото и приятно пак гледане. Иска и за моя канал да се абонират. Иначе ще ви взема чорапите. Не знам дали ще стане, но напоследък не е толкова Напоследък мъчи. ръшкаво, както преди го правих, просто ръшкам. Но това не е с цел подигравка, нали? Помага му с реагирането, какви са му грешките. Да знаете. Поредицата ще биваме дракона и свършва. Искам да кажа едно голямо благодаря на Дени Чага с 103 абоната. Сори, ти запомних името на канала, но обещавам си ти в другият клип ще ти го спомена. Май започне нещо с R, нали, английско R, но лаги. Добре. Моето стане най-гледания интернет, пък не мога другаде да стоя. Не мога другаде да снимам. Гледайте в играта и защо не се чува? Странно. Аз си взема слушалките, не мога. Съжалявам, но брат ми влезе. Така ще е сигурно в доста хора, в доста клипове. Просто брат ми... Трит. Моркви. Няма ти дам. Чакай бе, той има 19 моркви. Абе, тук сме да реагираме, нали? Брат му ремонтира слушалките му. Така... Селена за някои от картофите. Ами ги съсъди пак. Какво това, бе? Какво прави брат ми? Назад. Брат му прави ремонт да стаята. Задва тата ми. Секунда. Брат ми реши точно кога да ходи при мен да ме закача. Разбира се, че когато си приятели. Малко къде съм? Брат ми. Този клип ще да се кръсти и бък ги ремонтира стаята. Започвам да тя звучи странно. Трябва да намерим някаква хубава мина. Трябва да намерим диаманти. Спирам се, че за малко. Мама, ремонтира стаята. Ще сме. Момче, те ще те излезеш. Ще направя най-големия риск. Така, да, успях. Малят може, че ще умреш и ще отиде. Обрах се ги за тебе. Такова диамантин и може би злато.
Защото би трябвало затова не е важно. мога да Важно според мен. трейдвам. В Nether би трябвало в моята версия сега да мога да трейдвам с пиглини, с злато. Така че ще е Да, това е полезно да има секси. да трейдна с пиглини, за да може да ми се паднат перли, с които да мога да направя, нали, след като открия Nether Fortress, да мога да направя гъбка там, да мога да направя такова кофа. Не. То скин, бе. Това не е Мога да скин дърво. Добре. Да мога да направя перли, с които нали, мъчи, да мога да потърсим портала Знаеш какво си? и да влезем. Вече това е било вчера. Да убием дракона. Значи да сметнем айрон, за да си направим кофа. Дано сега да има по-добро аудио, защото имам нови слушалки. Би трябвало да ми дадат по-добро аудио, аз имам с нея едно. Вие сте да си го правят този проблем с моите слушалки, да си ги взема, защото като гледам аудиото. Да, няма крафтинг тейбъл. Така. Знаеш, ако ми дигаш клипчето, знае кой ми коментира, ако гледаш това клипче, по-напред ще ти спомена името, просто извинявам. В края на клипа ще покажа на канала, но и аз имам в инвентори. Инвентори? Какво инвентори, бе? Тия ми трябва, така че... Дай му лазули. Ту не вижда ли лазулито, бе, човек? Пътя. Само телефона му бъд му го е ремонтирал. Аз съм много професионален. Ако си мислиш подобно, че... Как ставаш това, бе? Трябва да погледна тук. Значи от... така. Така. Сега имаме кофа. Сега. Без малко на глава. Сега се оправям така. Така. Добре. Вече сме готови за търсене на диаманти. Да. Е тук. Само. Дай. Yes. Злато, бе. Добре, тук няма да ходя. Ще вземем златото след малко. Добре. Чу. Да вземем чантове. Трябва ни. Защо не взех? Не съм много добре с кофта. Много е такова. Така. И сега ще ме само като премахна лавата да я падна. Защото има една оцелява да е просто не ми се говори за него. Защо не стъпи един блок и... да има. Да има осветление с лавата. Ще превъртим, че... Да, чувам. Само в мините и така. Мразя... Водата му тита. Лавата, моля те. Моля те, лавата, глюб. Говори се такова. Хора, ще превъртим. Защото малко скучно, ако трябва да фарам, ще пример ендермени. То лавата. Не виждам, че... Отиваме при диамантите, да видим реакцията. Не искам хибамбу. Не исках хибамбу. Това като не го искаш, защо си се абонирам? OG. Вчера момчил така. Стар момчил.
Рекордът би мобизен. Мобизен. Добре. Ох. Стробичка. Така. Не бе. Димант. Yes. Димант. Аз не да ще по-готино на реакцията и момчеле. О, мале. Yes. Първият диамант. Хора. Yes. Първият диамант на сървъра. Първият диамант, хора. За първият ми диамант, който съм виждал по живота ми, хора. Yes. Няма да ти позволя някъде да паднеш. О, това ще е тъмнело. Момченце! Това ще е последното видео силно за днес, хора. Знаеш ли? Айде, толкова например. Още. 2. Айде, 3. Беше има за Да, 3 са. на кирка. Чупи се нищо. 4. Един диамант. Добре. Имаме за кирка. Така. Нищо. Има за мечите. Крафтинг бичоки. Чакай, има значи още два. 4. И ще му стане един диамант. Аре, веднага започвам да... нищо. Крафтинг бенч. Добре, започвам. Защо там, бе? Почвам. Да. Може да ги свети просто. Нов епизод. Точно след това. Ще ви дам продължението. Недра. Честно казвам, на това видео ще му дам Добре. дизлайк. Така. Не харесвайте този клип. Явно добре, няма пречки. Нищо. Няма пречки. Това е с нещо 30 минути. Аз Къде? не мога толкова някакви безполезни минути да махне, бе, човек. Добре, сега отивам. Ей, такова обсидин. Гледай колко много безполезни минути. Аз не мога. Това, да го беше чупил, да направи пауза и да го чупи. Защото някъде не се разцеля повече. Нещо много голям филм. На мен е вече 13 минути, това, което е 30. Дали колко много. А вие ако сте го гледали... Добре, това беше днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Like and subscribe. И до другия път. Чао!